България вече изпреварва Китай по общия брой на потвърдените случаи с COVID-19. Днес статистиката отчете нови 3945 заразени. Депутатите слушаха здравният министър за ситуацията с коронавируса. БСП представи свое предложение с три мерки за справяне с пандемията. Какви са те наживо в емисията? Джо Байден избра началник на кабинета на Белия дом. Един от най-яростните критици на Тръмп по отношение на коронавируса. Кой е той? Добър ден, това са обедните новини по света и у нас. Тенденцията за повишаване на броя на излекуваните от коронавируса в България вече е трайна. Това каза здравният министър Костадин Ангелов по време на днешния брифинг на щаба. Според доцент Ангел Кунчев, мерките дават резултати и навлизаме в плато. А днешните послания към обществото са да не се презапасяваме с лекарства и да мислим за влизане и да мислим за мислене в болница, само ако наистина се налага. Подробностите сега от Майя Димитрова. Добър ден! Здравейте! Според здравните власти успяваме да се справим с епидемията на този етап. Кривата на заболеваемостта обаче за 14 дни назад продължава да се движи остро нагоре. Същото е положението и с кривата на смъртността. Ние сме по средата, на седмо място всъщност в Европа по смъртност за 14 дни. Коридорите за възрастни за посещение на аптеки и на магазини остават сутрин между 8 и 10 часа. За определени населени места обаче може да се прави компромис, особено за малките селища, където, например, хлябът идва в строго определен час и ако този час се запази, възрастните хора ще останат без храна. Ще бъде решен проблемът с недостига на лекарства в аптеките. Това заяви министърът. Водени са разговори още от вчера. Такива доставки да има, например, лекарството, антихепариновото лекарство за бремени, да се дава със специален документ на бременните жени, за да не свършва, какъвто недостиг имаше последните дни. Ваксините срещу COVID, когато ги има, ще бъдат безплатни и ще се поставят по желание. Ще бъдат обхванати всички уязвими групи у нас. Това са най-вече възрастните хора и хората с хронични заболявания. Още една новина от днес. Ще бъде закрит координационният център в столицата. Според министъра, натискът върху болниците, върху спешната помощ вече не е толкова голям, след като бяха открити доста болнични легла, интензивни и за тежки случаи. Да припомним обаче, че в този координационен център трябваше да заработи електронна система, която да показва къде има свободни легла. Такава система така и не заработи, което силно затрудняваше тяхната работа. И да чуем повече акценти в репортажа. Мерките, които се взеха до момента, показват, че България успява да се справи успешно с контрола на коронавирусната инфекция, категоричен е здравния министър. Все още страната ни обаче е сред първите 10 по смъртност от COVID. По отношение на 14-дневната смъртност, България е на седмо място вчера. Държа да подчертая, че смъртността показва нивото на организация на здравеопазната система и по-специално възможността на здравната система да се справи с тази криза. Въпреки високата смъртност от болестта, доцент Кунчев също смята, че България се справя прилично и място за паника и страх няма. Седмичната положителност на тестовете, това е единствената графика, съжалявам, че не се вижда, но вие ще имате достъп до тях, която за първа седмица показва известно задържане. Или показва едно движение към плато, което поддържа същите цифри, каквито сме имали миналата седмица. Разписаните вчера нови мерки са продукт на много задълбочен анализ, обясни здравния министър и каза, че ако се налага, зеленият коридор за пазаруване на възрастни хора може да бъде в друг диапазон или увеличен като време. Наясно сме какво предстои. Че предстоят дни, в които може да имаме занижаване на температурите, мъгли, включително и заледявания. Ако това се случи, този прозорец ще бъде изместен след обяд от 2 до 4 и ще осигурим отново 2 часа
в които тези хора да имат възможността да ползват зелен коридор само за тях. Директора на Пирогов Асен Балтов пък каза, че ситуацията в София вече е по-спокойна, благодарение на реорганизацията на болниците в София и ДКЦ-тата. Според него, рековалесцентната плазма не е панацея и дори може да усложни положението. Рековалесцентната плазма се оказва, че в нея има антитела, които не всички антитела са точно тези антитела, които спират развитието на коронавирусната инфекция. Тези антитела са строго специфични и те трябва да бъдат доказани с специални китове. Според новия шеф на COVID отделението в инфекциозната болница доцент Мангаров, мерките дават резултат. Най-хубавото, което се случва, е, че няма признаци за момента страната да се затваря и това е най-доброто. Според доцент Мангаров, много хора се стремят да влязат за лечение в болница, защото смятат, че това е най-доброто за тях. Според него обаче, болните от COVID имат нужда от обгрижване, което в една препълнена болница няма как да получат. 3945 са новите установени случаи на заразени с коронавирус за последното денонощие при направени почти 11 000 проби. Това означава, че процентът на положителните тестове е над 36. Той запазва се тенденцията от последни дни, той да се движи около 40. Починалите са 47 души, а настанените в интензивни отделения 276. Общият брой на настанените в болница наближава 4500. Благодаря ти, Майя Димитрова, с обобщението от брифинга на Националния оперативен щаб. Реорганизацията на здравната система е най-голямото предизвикателство пред екипа на Министерството на здравеопазването. Това заяви професор Костадин Ангелов по-рано сутринта пред депутатите по време на изслушване в парламента. Министърът представи цялостната картина на заболеваемостта и мерките за овладяването й. Въпреки желанието на опозицията за дебат по темата, такъв не беше допуснат в пленарната зала. Това стана повод БСП да направят декларация, а подробностите ще научим сега от Николай Минков. Добър ден! Добър ден. След като вчерашното искане на левицата за изслушване на здравния министър не бе допуснато от парламентарния шеф Цвета Караянчева, днес професор Ангелов дойде и направи много сериозен анализ за това какво прави държавата за овладяване на епидемията от нейното начало през пролетта на тази година до този момент, къде е България спрямо общата заболеваемост на Европейския съюз, макар че цифрите за смъртността са обезпокоителни, то ние сме в средата по заразяемост, именно на 14-та позиция в страните от Европейския съюз. И още. Той обясни, че 26 милиона и 400 хиляди са заделени за закупуването на 32 хиляди флакона ремдесивир. Също така държавата е в готовност да сключи договор с 200 болници за разкриване на COVID легла. В края на своето обстойно изложение здравният министър завърши емоционално така. Няма да ви лъжа. Време е за обединение. Положил съм клетва пред българския народ във всичките си интереси да се ръководя от интересите на народа. Затова искам да ви кажа, че ще направя дори и невъзможното, за да овладеем тази ситуация. Но това зависи от общите ни усилия. Със своята дисциплина и мисъл за другия всички заедно можем и ще определим бъдещето на нашето общество. Ще ни е трудно, но съм сигурен, че ще успеем. С малки крачки, спазвайки мерките всеки ден, ние ще спечелим битката с коронавируса. От БСП се възмутиха, че не са имали възможност да задават въпроси на здравният министър за ситуацията с епидемията и използваха процедурата да направят декларация от парламентарната трибуна, в която те представиха три свои предложения. Вижте. Изследванията трябва да бъдат безплатни за всички български граждани и да бъдат създадени изнесени пунктове, на които хората без никакви притеснения, без опасност за тях, с оглед на това да се нарежат на опашки по 200-300 души, предполагаемо болни с симптоми, хора, които се съмняват, но са здрави, и така се създава условие за контаминация, да бъдат създадени лечебни заведения свободни, които се занимават само с лечението на COVID-инфекции. И на трето място, което е много важно, трябва да се проведе
една сериозна, мащабна от името на държавата разяснителна кампания, която да представи реалните параметри на тази инфекция в българското общество. Не да се говорят небивалици, нито за форми на лечение, които не са доказано ефективни, нито за проценти на смъртност, които не са верни. Тъй като тази паника се създаде напълно изкуствено в българската нация. Работата на парламента продължава с гласуване на второ четене на промените в Закона за публичните финанси, които предвиждат повишаване на бюджетния дефицит от 2% на 3% и повече, а именно да се даде възможност за повече харчове в условията на COVID-епидемия. Николай Минков с новините от парламента. COVID-отделението в инфекциозна болница е пълно. Това съобщи в сутрешния блок на Българската национална телевизия доцент Атанас Мангаров и настоя да се облекчат някои от процедурите по изписване. На този фон пулмолози алармират, антибиотиците не играят важна роля при лечението на коронавируса. А прекомарната им употреба може да създаде сериозен проблем – антибиотична резистентност. PCR-тест, положителен резултат и страх. Това са наблюденията върху пациентите на пулмолога доктор София Ангелова. Затова призовава към спокойствие. И още, много хора настоявали да им се смени антибиотика, защото не виждали подобрение. Оздравителният процес е до 14 дни. Тук става въпрос за борба с вирус, а не с бактерии. Следователно, антибиотиците не играят важна роля в случая. След COVID-19 ще остане наистина сериозния световен проблем – антибиотична резистентност. Данните от Китай го потвърждават. 70% от пациентите са получавали антибиотици без да имат нужда. При задух, който пречи на говора. Тогава вече човекът трябва да бъде прегледан. Това са хората 15% от заболелите от COVID-19, за които казваме, че имат нужда от кислород. И 5% са тези, които имат нужда от интензивни грижи. COVID-отделението в инфекциозна болница е пълно. За да се приеме някой, трябва да се изпише друг. Това посочи доцент Атанас Мангаров. Всички тези неща, които са в клиничните пътеки, са хубави, но те в значителна степен водят до излишно задържане на болни, които могат да бъдат изписани. Виждам, че една така значителна част от болните, които са в клиниката, при други обстоятелства, ако имаше кой да се грижи за тях в домашни условия, биха могли да бъдат там. В момента значителна част от доболничната помощ е минала в телефонен режим, констатира доцент Мангаров. Няма как да се лекуват хора по телефона. Когато се карантинира в къщи и на него му се случи нещо, което все пак налага някой да го прегледа. Единственият начин той да получи такъв преглед и лечение е да се обади на 112 и да влезе в болница, което води до препълване на болниците ненужно. При издишването за една минута се отделят 250 вирусни частици. Ако болен кашля в затворено пространство, тези частици могат да достигнат до 15 000, а при силна кашлица и до 800 000. Ако в това помещение престояваш повече от 15 минути, ти можеш да поемеш по-високо вирусно число, съответно вероятността от заразяване е много висока, много голяма. Повече за имунитета на преболедувалите времето ще покаже, казват пулмолозите. Трудности при набиране на медицинския персонал имат в триажния кабинет в Дупница. Въпреки по-високото заплащане, което ще получат лекарите за всяко дадено дежурство, интересът е малък. Триажният кабинет за изследване на хора с симптоми на коронавирус отвори врати в петък. В началото на седмицата обаче той остана затворен след недостиг на медицински персонал. В понеделник и вторник на място имаше само служител от общината, който приемаше документи и препращаше към други лаборатории. Освен лекари и служители на общината, на място работят и много доброволци. Тук пациентите са много. Положението в Дупница не е никак розово. Всеки втори идва за бързия тест, да се направи за PCR също, защото всеки втори е със симптоми. От общината в града обясниха, че към момента проблема с недостига на персонал е решен и графикът за работа на лекари в триажния кабинет е запълнен. Въпреки това, още лекари винаги ще бъдат в полза. Ние отправяме апел към не само към личните лекари, към всички медици, които имат възможност и време да се включат да работят. Това е и това го отправям като гражданин, а не като заместник кмет.
Това е за гражданите на Дупница. В кабинета към момента дежурства ще дават 5 лекари, а заплащането на тях и на медицинските сестри ще бъде напълно покрито от общината в града. Високотехнологичен нанопрепарат ще предпазва от вируси и бактерии най-често докосваните повърхности на летищата в Варна и Бургас. Целта е да се гарантират хигиенните изисквания по време на пандемията от COVID-19. Антимикробният разтвор образува твърд защитен слой и има антисептичен ефект месеци наред. Петър Дойкински е на летище Варна и ще ни разкаже повече за дезинфекцията с нанопрепарата. Добър ден! Добър ден! Строги мерки се предприемат на летище Варна, за да се гарантира безопасността на пристигащите и заминаващите пътници в условията на пандемия от коронавирус. Антимикробният препарат, за който и вие казахте, в момента се нанася и сега ще ви го покажем. Той образува дълготраен защитен слой върху всякакви повърхности. Той осигурява и дълготрайна защита срещу микроби, бактерии, вируси и плесени. И една важна информация, която научихме, е, че нанопрепаратът е безвреден, абсолютно безвреден за хората и животните. Това казаха от фирмата, която извършва дезинфекцията. На мащабната дезинфекция, освен гишетата, които се приемат багажа, ще обхване и врати, компютри, работни плотове, пътническите стълби, багажните колички, санитарните възли и други важни повърхности, до които всеки ден хората имат достъп. Както можете да видите, течният препарат се нанася върху по-контактните повърхности на летищните терминали. Още за характеристиките на нанопрепарата и защо той се нанася сега, а не през летния сезон, когато летищата във Варна и Бургас обслужват в пъти повече полети. Чуйте. Една от характеристиките е, че в рамките на една година се гарантира 99% така защита на повърхностните, които са третирани от това при попадане на вируси, бактерии, фунгицити, те да бъдат унищожени. Сега подготвяме условията за сезон 2021 година. Важно е да кажем, че трябва да успеем по всякакъв начин да върнем пътниците на летище Варна и да докажем, че условията, които сме създали, са абсолютно безопасни. Днес нанопрепаратът се нанася на летището в Варна, а утре процедурата предстои да бъде извършена и на аерогарата в Бургас. Благодаря ти, Петър Дойкински, за дезинфекцията на летище Варна. Икономическият министър Лъчезар Борисов заяви, че България има имунитет към икономическата криза. По думите му, държавата ни се справя и имаме много силни буфери, за да реагираме на кризисната ситуация. Министърът коментира в студиото на Денят започва още, че мерките, които правителството предвижда, ще се развиват в геометрична прогресия. Министерството на икономиката ще инвестира още 330 милиона по наличните процедури, които вече оценява и ще бъдат обявени. Това ще бъде по процедурата за средни предприятия. Около 200 милиона ще стигнат до българската икономика по процедурата, която договорихме успоредно с бизнес и с синдикати. Още 68 милиона за наддоговаряне за процедурата за производствен капацитет. Отделно всички други процедури. И в тези няколко седмици до края на годината ние ще инвестираме още 330 милиона лева в икономиката. Междувременно случаите на COVID-19 в Италия надхвърлиха 1 милион. В тази бройка се включват активните случаи, излекуваните и починалите от началото на пандемията. За денонощие новозразените в страната са се увеличили с 32 хиляди. Общо, инфекциите в Италия са повече от 800 хиляди, като повечето от болните са изолирани от дома, защото нямат симптоми или са с леки оплаквания. Испания реши да изисква отрицателен PCR тест от всички пътници от страни с висок риск на разпространение на заразата. Тестът трябва да е направен до 72 часа преди това. Доналд Тръмп и Джо Байден участваха в две различни събития по повод Деня на ветераните. Това беше и първата публична проява на Тръмп от събота. Той все още отказва да признае поражението си на изборите, докато Байден усилено работи за сформирането на бъдещия си екип. Демократът оповести своя избор за началник на кабинета си в Белия дом. Рон Клейн. Това е човекът, предложен да оглави канцеларията на президента на Съединените щати. Ветеранът отдавна е дясна ръка на Джо Байден и сега ще го последва в Белия дом. Назначението е политическо и не се нуждае от одобрението на Сената.
Рон Клейн е близък сътрудник на Байден от 80-те години, първо в Сената, а после и по времето, когато е вице-президент. Бивш координатор за борба с Ебола, който в момента се занимава с проблеми, свързани с COVID-19. Клейн е яростен критик на Тръмп заради начина му на действие срещу коронакризата. Решенията на администрацията не само не дадоха резултати, но и със сигурност допринесоха за най-голямото фиаско в американския отговор на кризата. Провала на идеята за масово тестване за вируса определено се дължи на липсата на координация. Няма обяснение защо Съединените щати изостават след страни като Южна Корея и Сингапур по отношение на защитата на населението си. И докато Байден продължава да нарежда екипа си, Доналд Тръмп все така не признава победата му. Щабът му настоява за повторно броене на гласовете и оспорва резултати. Ръчно броене беше разпоредено в Джорджия. Разликата в гласовете между двамата кандидати там е едва 14 000. Но дори и без подкрепата на електорите от този щат, Байден печели, показват изчисленията. Действащата в момента американска администрация бойкотира Байден, твърдят представители на Държавния департамент. Послания от чуждестранни лидери, адресирани до демократа, не са му били предадени, информира телевизия CNN. По традиция Държавният департамент отговаря за комуникацията с избрания за президент на Съединените щати. Но и без тази подкрепа екипът на Байден е в контакт с чуждестранни ръководители и той вече проведе поредица от телефонни разговори. Междувременно Тръмп и Байден почетоха Деня на ветераните, всеки по своя начин. Първият на церемония в Арлингтън, Вирджиния, а вторият в Филаделфия, щата Пенсилвания. Премиерът на Република Северна Македония Зоран Заев коментира темата за преговорите с България пред вестник Нова Македония. До вторник ще се опитаме да намерим решение с България, пише в заглавие на статията, което е цитат на думите на Заев. Според него, през следващите дни ще се увеличат усилията за постигане на съгласие. Няма да правим шоу от преговорите с България, пише друго издание, също позовавайки се на Заев. Премиерът подчертава, че България е голям приятел на Скопие и призовава да се спре езика на омразата, особено в социалните мрежи. Зоран Заев дава за пример преговорите с Гърция, които са показали, че истинското решение е, когато двете страни излязат победители. За сега не сме стигнали до този момент в преговорите с България, казва още премиерът след преговорите в София с българския си колега Бойко Борисов. Договорът за два нови кораба за военноморските ни сили беше подписан в Министерството на отбраната. За близо 1 милиард лева държавата ще купи два многофункционални модулни патрулни кораба, които трябва да бъдат доставени през 2025-2026 година. Производител е германската фирма Люрсан. Корабите ще бъдат построени в българския корабостроителен завод «Делфин». Те притежават способности да участват в широк спектър от морски операции на НАТО и Европейския съюз и да противодействат на надводни, подводни и въздушни противници. С този проект, който днес беше разписан под формата на договор, всъщност направихме втората крачка към модернизация на българската армия след подписването на договора за придобиване на нови изтребители. Наш партньор в този проект ще бъде МТГ Делфин във Варна и тази фирма ще бъде наш партньор в дългосрочен план, като планираме в бъдеще да строим още кораби, които ще бъдат както за Черно море, така и за други експортни поръчки. И за финал, лошо изпълнена реставрация остава незабелязана цяло десетилетие. След ремонта, скулптура на емблематична сграда изглежда по начин, който няма нищо общо с оригинала. Въпросът е, че никой от местните жители не забелязва гафа близо 10 години. Случаят е в испанския град Паленсия, разположен в автономната общност Кастилия и Леон. Променената фигура украсява 100-годишна сграда на централната улица, която днес е собственост на финансова институция. Едва след като художник пуска актуални снимки в социалните мрежи, жителите на Паленсия вдигат поглед и започват да изразяват изумлението си. Още проверена и актуална информация ще намерите на сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!